Поведе на сцената. Искам да ти задам няколко въпроса за всички приятели, журналисти и гости на вечерта. Аз съм малко по-лесен. Първо, преди да кажа каквото и да било, Дейвид, искам да благодаря на абсолютно всички, които уважиха нашата парти и които дойдоха на тази специална вечер. Разбира се, бихме искахме да направим един много пищен бутон, но за съжаление все още, да кажем, организацията малко се оказа не такава, каквато предполагахме. Но това няма значение, предполагам, че ще прекарате добре, защото смятам, че обстановката е много приятна. Истината е, че тя пише в Италия, издава в България и в Италия. Просто тя дойде много преди няколко дни и след няколко дни се и заминава, така че наистина всичко стана много внезапно. Какво те накара, може би ще бъде любопитно, какво те накара да напишеш точно книга за хороскопи? По принцип книгата не е точно хороскоп, защото фактически една семейство от забавна психология и астрология. Целта на тази книга беше да се съчетае забавната психология с астрология по един много приятен начин, в смисъл поднесена с много ирония и с, да кажем, едно при всички случаи леко четиво, което да бъде, моето предизвикателство беше съчетанието на хумора и, да кажем, на астрологията, на зодиакалните знаци, психологически поднесен, за да направи един микс от едно четиво, което, да кажем, до сега не е било издавано. Добре. Да. Добре. Значи, истината е, че всъщност тя не е астролог, тя е човек, който смята, че може да познае хората, човек, който е любопитен и може би ти трябва да кажеш две-три думи. Фактически това, което искаше да каже Дейвид, че един човек не е задължително да бъде астролог, за да може да напише една книга, в която има зодиакални знаци и преди всичко да ги разгледа в един психологически аспект. Защото целта на тази книга, освен да кажем едно шеговито, иронично поднасяне на истината за секса, в смисъл, че всеки един зодиакален знак е представен дори и със своите сексуални предпочитания, е, че един психологически разраз на всяка една на душевните нагласи, на всеки един от нас, да кажем през призмата на неговия зодиакален знак. Целта на тази книга беше да бъде нещо по-интересно, в смисъл една смесица, да не бъде чиста психология или чиста астрология. И предполагам, че на мнозина ще хареса, защото е наистина едно много леко четиво, което с удоволствие може да бъде прочетено в трамвая, в рейса, в банята или както предпочита, предполагам, всеки от вас. Сега ние с Дейвид ви благодарим за всичко. Смятаме, че сме били изчерпателни доколкото може и ви пожелаваме едно приятно прекарване с диетата и с вкусните неща на Бар Макси. Благодаря ви. И не забравяйте на тръгване да си купите книгата.